Сега към Казанлък. Там избраха носителката на 56-та титла Царица Роза, 18-годишната Неделина Неделчева. С избора и се дава началото на 101-вите празници в Долината на Розите, чиято кулминация ще бъде на 2 юни. Тогава Царица Роза и нейните подгласнички ще водят най-голямото улично шествие в България, в което тази година се очаква да се включат 6000 души. Сега с кого ще ни срещне Жоро Манев, да видим коя 18-годишната Неделина Неделчева. Добро утро, Жоро. Добро утро. Добро утро от Казанлък, от музея на розите, където и тук розите са разцъфнали, но за мен е голямо удоволствие да ви представя Царица Роза и нейните подгласнички Елена и Мариям. И да, конкурсът Царица Роза дава началото на празникът на розата на Неделина и предстои да бъде лице на Казанлък цяла една година и реално на България. Тя ще посети Япония, Индия, Дубай в мисията да разказва за Долината на розите и за красотата на този регион. Здравей, първо, как се чувстваш като царица? Мечтала ли си да станеш такава? И опиши ни емоцията от този конкурс, който е най-стария конкурс за красота в България. Чувството е повече от прекрасно. Това да бъда избрана за Царица Роза е преживяване, което никога няма да забравя. Щастлива съм, че Казанлък ми гласува доверието си. Така, ти мечтаеш ли за този конкурс? Няма момиче в Казанлък, което да не знае за Царица Роза. Всъщност да, от дете мечтая да бъда част от този конкурс. Беше ми мечта да го спечеля и тази мечта се превърна в реалност. За какво друго мечтаеш? Така, ти си абитурентка, кандидатстваш, къде, защо? Мечтая да се развия професионално, в която и насока да потръгна. Сега ми предстои кандидатстване в един от университетите и се надявам всичко да мине както трябва. Какво ще кандидатстваш? В Софийския университет ще кандидатствам журналистика. О, добре, очакваме те в редиците на Нова телевизия. Здравейте, момичета, каква е емоцията и мечта ли не беше наистина за вас участието в този конкурс, Елена? Ами, аз все още се вълнувам, все още не мога да повярвам. Емоцията е просто неописуема. Наистина тя трябва просто да се изживее. Мечта ми е естествено, както на всяко едно момиче в нашия град. И съм много щастлива, че мога да кажа, че тази мечта се реализира. Мариям, ти също сподели, че това е твоя мечта. Първият конкурс се гледа заедно с баба си. Да, така е, разбира се. Остава ми детски спомен. Много съм развълнувана все още от вчерашната вечер, от целия спектакъл и се надявам, че най-хубавото те първо ни предстои. Точно така, най-хубавото предстои те първа. Казанлък отваря врати за всички гости на България, гости от света, които ще дойдат тук, за да видят тази маслодайна роза, която се намира зад момичетата. И нещо, което всяка година се опитваме да обясним, но за съжаление не можем, а това е причината да идват тези хора в региона, а именно ароматът на това малко цвете, красотата, пред която се прекланяме, и заради това се избират тези дами красиви, които са винаги посланиците на красотата в региона, а заради тях и заради царицата на цветята, маслодайната роза, буквално след седмици тук ще постигнат хиляди от цяла България и от света. Жоро, благодарим ти за всички цветя, с които ни срещна тази сутрин. След малко продължаваме, сега кратка пауза по нова.